Лято е и всички искаме да изкараме пресата. Ето няколко съвета. Съвет номер 1. Най-логично. Просто трябва да имате нисък процент мазнини. По-просто от това няма на къде. Единството, което се изисква от вас е да сте в калориен дефицит и да тренирате. Нищо повече. Съвет номер 2. Тренирайте тия коремни мускули. Както всички други. Дупе, крака, гръб, гърди, бицепси, трицепси, каквото се сетите тренирате, но пренебрегвате най-централното нещо във вашето тяло и това е ядрото. Ако имате нисък процент мазнини и изобщо не тренирате самото ви ядро, вие ще имате просто едни грозни, клощави, анорексични плочки, които няма да ви вършат никаква работа в нищо и няма да изглежда добре. Трето, ако се чувстваш ужасно, кожата ти изглежда ужасно, тялото ти изглежда ужасно, това е защото слагаш ужасна храна вътре в теб. Това, което приемаш, си ти. Ако ядеш пици, бургери, картофки, ще приличаш на бургер. Ако ядеш хубави зеленчуци, месо, ти ще бъдеш една хубава, сочна, прясна пържола.